Здравейте, пичове, аз съм Бобсана. Аз съм Ализи Тренинг, да. И днес ще направим от нашата любима поредица влог с колелата. Да. Бобсана си прави колелото. Ето, както ще видите от първото видео, направихме как ремонтирам. Добяваме едно колело. Да, и пичове, казвах, че няма как да карам, защото доста вали. Вижте, небето в момента спря и това е доста добре, ще почнем да караме. Пичове, в момента, ако знаете как ми се кантари, как ми се кара назадна, ще ходим на центъра, ще караме не само центъра, ще въртиме. И една-две улички мога да извъртиме. Може до стадиона? Да, не, ще въртиме само центъра. Добре, ако решиме, размислиме. Да. Пичовете, тези дни ще взема на един приятел екшен камерата, ще направя доста яки видеа. В момента малко Алекс Гейминг да снима. Вижте, малко тига предницата. Ето, мога да снимам. Дръж. В момента не мога да снимам. Вижте, пичове. Вижте му вилката. Вижте моята. Не, но това е по-хубаво. Добре, може ли си малко да снимаш ти, че ме забора ръката? Що? Безпокойно, няма да го изпадне. Не. Няма да бъде фейл. Това ще падна. Фейл оф да лик. Айде, че ми чо. Снима. Тапанар. Бобсън щеше да ме удари. И за мое щастие той ме прецака. И сега тук не мога да се спусна. Така, е това ни е църквата. Ще минем тук през този път наляво. Ето Бобсана отпред. В Декатлон, където си вземам колелото на моето негото. Има поставки за телефони. И аз временно ще мога да си взема поставка за телефон, за да си я сложа. В смисъл да снимам. Мисля да си взема един мини статив. Не, аз с телефон не мога да мина тук. Имам чувството, че ще падна аз. Надявам се само да имам чувство, защото моето колело ми е по-голямо, смисъл хиксел, по-голям размер е. И ми е малко голямичко. Но, нали знаете, сега с времето ще порасна. А в момента тук идва кола. Аз ще трябва да завия някакси. И ще трябва да мине от тук. Има кола долу. Но се не знае. След малко Бобсън ще вземе камерата, защото... виждате тук. Остава и ще спрем на малко. И ето ни пичове. Просто беше щипало. Разбрах защо прещрака. Ето тук. Да, оправих венеца.
Вече е по-добре. Алекс Гейминг минава през стълбите. Пече, значи на моето колело беше да ремонтираш от вилката, започна да тропа. Смениха, как сега да ви го покажа, смениха накладките. Отзад също смениха накладките, дискове. Скоро ще направиха да сключва всичките ту. Вижте. Тук всичките ги включва пак, няма да ги показвам. Трябва да сменявам малко гумата. Забрах се, имаше шието за вода. Налез колелото му оправиха вилката. Вилката му беше преди погледна, само я оправиха. Ето го, наето шието е, си го носи, аз моето не го носа. Общо взето на Алекс Гейминг това имах обтегача. Обтегача е малко по-различен от на другите битуини, да. Защото аз си го взех по-късно с новия цвят, той избеля. Да, ето вижте битуин. Моя обтегач е доста хубав, защото е на срам 3, всичко е на срам. Ми да, пичо, мисля малко да го кантараш, защото ми се кара назадна. Ето ни пичува отново. Това мисля да е всичко от този клип. Надявам се да ви хареса. Не забравяйте да дадете един лайк и се абонирате за каналът ни. Аз бях Бобстана, с мен беше Алекс Гейминг. Чао и до нови срещи!